Здравейте! Днес ще ви срещна с Димитър Михайлов, основател на BBT, компания, предлагаща хранителни програми, силово-кондиционни тренировки и консултации, като мисията им е да мотивират всеки да направи нещо за себе си. Ако имате непремирими истории и желаете да ги споделите, свържете се с мен и следващият гост на подкаста може да сте вие. За всякакви мнения, критики, препоръки, можете да ми пишете във Facebook страницата на Непримиримите подкаст, като всяко ваше мнение е изключително ценно за мен. Сега ви оставим с Митко. Здравей, Митко, и благодаря много за приятелата покана. Благодаря и аз. Най-накрая стана време да запишем епизода, тъй като доста си поговорихме преди записа. Да. И може би няма да остане време за всичко, та с нетърпение и с удоволствие очаква, може би, наша бъдеща среща. Та в днешния разговор, може би, ще стигне времето само да се разкажеш твоята история, част от твоя път. Ти още много малко се занимаваш активно със спорт. Започна си с гребене, преди да минеш към тренировките с тежести. Даже и с музика си го съчетава. Да, откъде започнем? От спорт. В много рана детска възраст гребането много ме впечатляваше като спорт и реших да пробвам. Съвсем за кратко, поради проста причина, че разбрах първо, че аз нямам кой знае какви данни да съм професионален състезател и да фокусирам голяма част от времето и енергията си в тази посока. Второ, родителите ми не ме виждах особено нито като спортист, нито като музикант. И рано-рано разбрах, че ти или трябва да дадеш на 100% себе си в спорт, какъвто е грането, или трябва да се занимаваш нещо друго. Така се случиха събитията, че беше началото на лятото на 99-та година. Приятели в квартала ходеха да тренират всеки според разбиранията си в залата за подигане на тежести на спортен комплекс Славия. Тя е легендарна зала на Здравко Стоичков. И аз стих с тях, потикнат от подмятането на мой приятел тогава, че всякото може да тренираме, ще може да ядем повече. Това е един достатъчен мотив, за да отидеш и да спортуваш. И така ме впечатли обстановката там, впечатли ме отношението на много сериозни и като физика, и като сила състезатели, които по никакъв начин неглижираха това, че ние сме едни хлапети, които просто там се пречкат. Напротив, окуражиха ни и явно по някакъв начин физическите ми данни помагаха да прогресирам лесно с дигането на тежести. И остана за напред следващите няколко години и изкарах там. А що се отнася до музиката, аз имам изключителен интерес към тази необятна област. Минах през известно време да свиря на пиано и на китара, но имаше един генерален проблем. Аз исках да свиря неща, които съм чувал по телевизията, по радиото, на касетки, популярни мелодии. А учителите ме караха да свиря някакви етюди, които звучаха отвратително, защото трябваше да се изгради техника на свирене. И видях, че там всъщност кривата на заучаване на двата инструмента е много-много по-дълго, отколкото аз имам търпение. Тази ми крехка възраст, 10, 11, 12, 13, някъде тогава беше. И до известна степен разбрах, че окей, аз може би музикант няма да стана. А в известна степен интереса ми в музиката и лекото домързяване да случи музикален инструмент беше компенсирано от диджейството, което ми стана хобби в следващите около 6-7 години. И така, имах участие в кавички през това време. Беше ми доста интересно, даже до ден днешен имам известна диджей техника вкъщи, която седи и така и чака със възветен момент, но нещо, в което съм сигурен, е, че на някакъв етап ще се върна към музикалните инструменти. Тайно се надявам един от двамата ми или двамата ми сина да имат интерес към музиката и да ходим заедно на уроци и ще съм безкрайно щастлив. Така че това не е затворна страница. Митко, имаш ли обяснение какво да спечели в тренировките за тежести? Тъй като ми струва, че се започна на много ранна възраст. Аз, когато съм ходил на фитнес, мисля, че не съм виждал толкова малки деца. И последствие си се занимавал и с културизъм. Да, до културизъм не стигнах да се явявам по състезание, но бях много запален да подобрявам себе си. При тежестите това, което най-ме впечатли,
беше леснотата, с която можеш да прогресираш. Отиваш в залата, слагаш на един лост два диска. В моя случай бяха два диска от по 5 кг на страна. И аз следващия път вече можех да сложа по 10 кг на страна. И малко като на принципа на меч пух, тук има нещо. Явно нещата се получават. И съответно, естествено, всичките плакати по стените на залата, цялото това излъчване на силното тяло. Това е нормално да плени един тинейджър. Но като че ли чувъркането, че с всяка една тренировка ти можеш да бъдеш по-силен. И малко или много това ти създава и различен профил в училище, в социалната среда. Бяха тогавашния достатъчен мотив да продължавам. Говорим за време, в което нямаше YouTube канали, нямаше толкова много източници да прочетеш какво трябва да правиш. Тоест имаше много ограничена информация и колкото тя беше налична, беше страшно профилирана само в линия на бодибилдинг трениране и съответно това изгради така осезама част от моето време. Но не на последно място, когато вече тренировките не прогресираха така лесно, което е нормално след 3, 4, 5 месец. Нещо, което ме задържа, беше наистина атмосферата в залата. Все пак аз да стигна до нея, прекосявах 4 квартала всеки божи ден, отиване и връщане. И това, което много ме впечатли, беше наистина отношението на много по-силните и много по-можещите от мен. Да, нямаше никакъв момент, в който те да кажат, сега ти си начинаеш, не няма да се пречкаш. Напротив, много ме окуражаваха да се развивам в сферата. А при положение, че с гръбен си разбрал, че нямаш потенциал да се занимаваш професионално, минало ли ти е през главата да се развиваш в културизма? Това посока. Както и в гребенето, така и в културизма по-напред, аз разбирах, че нямам данните, бях реалист. Можех да се развивам сила в известна степен, но можех до един етап. А логично е, когато тренираш с тежести, ти мина през главата идеята, че можеш да се занимаваш така, да вложиш повече усилия на едно по-сериозно ниво. Аз имах приятели, които се занимаваха с културизъм, ходяха по състезания. Единия вече даже и почина, за съжаление, в резултат на неправомерните си действия в тази посока. Но и както беше и в гребането, така и в културизма, въпреки че бях преминал през абсолютно всеки детайл на тренировките, записването на повторения, на тежести, на програми като цяло, през подготвянето на храната, пропорции, грамажи, следене на калории, всичко, което може да се сетиш като тинейджър. Разбира се, без стероиди. До този момент това е тема табу и аз съм много сериозен приложник съм на тезата, че тази тема въобще не трябва да съществува при спортуващите. Преди малко казах един пример защо е така. Давах си сметка, че няма да правя всичко на всяка цена. Да се явя на състезание не ми беше фикс идея в никакъв случай. Аз нямам и кой знае каква генетика за подобно нещо. Да, силата ми вървеше добре, прогресирах окей, но нямах тази добра сепарация на тялото, че да постигне нещо съзнателно и нещо значимо на този подиум. И рано разбрах, че това не е моята чаша чай. Още като ученик имам го явно си поносил за себе си, старах да предприемам премерения риск. Да не правя глупости. Може би защото имах много адекватни примери около мен и в едната и в другата посока и тренирах с хора, които бяха доста трезвомислещи и това ми помогна и аз да си изграда като профил. Така че моята забава с бодибилдинг и натуралния бодибилдинг в частност беше до това да тренирам редовно, да ме изгради като характер, като визия до известна степен, но нещо по-натам. Мирко, като човек, който е пробвал различни тренировки с тежести, в миналото забелязвах, последните 1-2 години може би, че
Едната група заклемяваше другата, кросфитерите казваха за бодибилдерите, че не могат да се движат, не са подвижни. Бодибилдерите потвърдяха обратното, че кросфита не е никакъв спорт. Какво установите, какво ще кажеш на тези групи хора, които едва ли не приемат различните? Ние като хора сме склонни да маргинализираме. Склонни сме доста праволинейно, прибързано в повече случаи, да кажем черното е такова, бялото е онакова. Добро и лошо, дени и нощта, това срещу онова. Общото между хората и да кажем автомобилите, че ми е любим пример, е точно нищо. Тоест, ако може да произвеждаме автомобили на поточна един с ясни стандарти, това не може да се каже при хората. Имаме толкова емоционални, анатомични, физиологични разлики, че за всеки би могло да има по-добър начин, който да не е също така добър за неговия приятел. И тъй като, за съжаление, голяма част от двигателя на комуникацията, на общуването между хората и на действията им, за съжаление, емоционална и лежи на его, там започват такива безмислени спора. Аз, бидейки модератор на дори най-големия към момента форум в България по темата, съм видял хиляди постове и хиляди мнения и дискусии, които в крайна сметка са една добра раздумка, да убием време и да полафим, но нищо продуктивно не излиза от този тип разговор. Ясно е, че и който спорт да хванем, има екстремуми, които са непотребни, които не биха довели до нищо продуктивно в дългосрочен план. Ако приемем, че основополагащата линия и на BBT има в частност е да търсим устойчивите модели на поведение, които в дългосрочен план ще ни държат здрави и силни, крайностите в бодибилдинг и в кросфита не са такива. Не е случайно и в двете сфери, в професионален план, се дава крачка назад и се дава фокус върху тези величини и тези резултати, които обикновеният човек би могъл да постигне. Тъй като все повече хора разбират, че трудно е да бъдеш най-нацепения, най-силния, най-бързия и да ходиш на работа и си гледаш децата. Това не е толкова проста задача. И на практика е невъзможно. И така целият твой път, свързан с тренировките и с храненето, е бил изпълнен с многобройни грешки, като твърдиш. Кои са най-големите, които си установил, че си направил в миналото? Най-голямата и най-често срещаната грешка, може би, която я съм правил и много от много хора са споделили в нашата аудитория и с клиентите, които работим, е, че опитвайки се да подреждаме начина си на хранене, начина си на трениране по перфектния вариант, т.е. ние да дадем основен фокус върху движението и върху храненето си, без значение как ни се тича ежедневието, ни кара да се борим за резултати само при перфектния вариант. Да, обаче, колкото повече напредваш в живота, толкова повече ангажименти имаш, толкова повече отговорности, вероятно толкова по-малко време. И не случайно, най-често срещаната причина, поради която, представи си, BBT има сайт на 20 години. Има хора, които са с нас от самото начало. Има хора, които изчезват, т.е. акаунтите им не са толкова активни или въобще не са активни. Все още в други мрежи, или ще във Facebook, или ще в LinkedIn, или на улицата буквално се срещам с хора, които ме припознават и ми споделят, че там на времето аз имах еди къси, значи някои от пякорите и потребителските имена ги помня. И на въпроса ми, добре, защото няма сега. И винаги съм смятал, че ние правим нещо грешно, че хората вече не се припознават с нашата линия на развитие, че ние по някакъв начин сме сгубили тяхното доверие. Най-често срещаната причина, то е, да кажем, от 10 души, може би 8-9 ще кажат, вече няма време. Това е. Тоест, това е фундаментална грешка. Ние не се подготвяме да се грижим за себе си и да имаме устойчивото поведение и навици да се грижим за себе си, когато няма да имаме това време. Няма да имаме време да си приготвим храната, няма да имаме време да тренираме по учение, няма да имаме време всичко да се случва под наш контрол. И тази грешка, колкото по-бързо се
адресира и колкото по-адаптивни станем, толкова по-добре ще може да се справим и когато, въпреки че нямаш време и да дори да си свикнал да тренираш по 2 часа, имаш само 15 минути, да не кажеш сега, но то това не е нищо в сравнение с предишни тренировки, които съм правил, а да се стараеш да направиш най-доброто в контекст. Това е най-важното. Да направиш най-доброто в контекста на времето и ресурсите, с които разполагаш. И за щастие в момента има такъв сайт като BBT, в който засягате именно това, но ти не си стартира с такава идея да започна като бизнес. Аз смятам си, че цял живот ще бъдеш програмист, както си говорихме преди записа. Първо ще ти питам какво стана на следващия ден, тъй като ти се работи като софтуерен инженер, след като си напуснал и вече си се отдава изцяло на BBT. Това беше много, много естествено решение. Знаеш, беше... Връщам малко лентата назад. Да, факт, аз получих първи си компютър, може би, когато бях на 4, ако не се лъжа, и то ме плени. Аз бях убеден, че ще се занимавам цял живот с компютри. Беше ми страшно интересно. Знаех, че само това ще уча. Съответно, влязох в техническия университет, учих информатика, завърших, станах софтуерен инженер по диплома, по професия, по какво се сетиш. И изкарах 3 години в голяма софтуерна компания. Всичко по учебник. Но тук е всъщност най-често срещаната причина, защо хората напускат корпоративния свят след своята мечта. Първо, защото в голяма степен в една корпорация ти си част от един механизъм, крайния резултат, от който ти може би не го виждаш. Докато по детски любопитството ми в сферата на BBT, всичките тези неща, които постигахме като общество с екипа ми и най-вече тези, които не успявахме да постигнем години наред, ме провокираха много повече, бяха ми много по-интересни. Дори когато бях наясно, че аз в големия корпоративен свят на IT бранш няма да изкарам кой знае колко, все още не бях сигурен на къде ще се развие BBT им като проект. Но 2008 мисля, че беше, когато вече бях решил да напусна и репетирах 10 пъти, какво ще кажа на изпълнителния директор, защото беше голямо неудобство за мен, тъй като те ме взеха, още не бях записал първи курс и направиха голям жест към моя милост. И аз сега напускам, някакси имах усещането за изключително предателство. И репетирам, там правя струва, обяснявам. Вероятно съм казал и 1% няма нищо общо с репетирането. Защото аз имах и продължавам да имам изключително уважение към Миро, така се казва, изпълнителен директор на компанията, в която работех. Той ми слуша и слуша и слуша и каза, виж сега. Да знаеш, че от тук нататък IT бизнесът ще се развива, няма да изчезне. Програмисти ще се появяват под пътя над път. Обаче ти това, което си ухванал да го правиш там с твоето хоби, има много сериозен хляб в него. И това ми прозвуча като както си поощряваш малкото дете, нали? Да скараш го да мечтае. И още 2008 година той виждаше посоката на развитие на превенцията, на промоцията на здравето, по начин, по който аз може би я виждам едва сега. И никой няма да забравя тези думи, че той ми каза, винаги ще можеш да си наемеш програмисти, винаги ще можеш да си наемеш продукт менеджер или каквито и да е други. Но развивай начина, по който можеш на практика помагаш на хората. И от тогава ми се някакси чувствах пряко отговорен, че трябва да го намеря този начин. И затова следващите години продължиха в точно тази посока. По каква методика, която може да изградим, така че да помагаме на практика на хората, не само да ги информираме какво да правят. И Митко, ти си една от причините, че си започнал, тъй като си виждал много проблеми в фитнес индустрията и си решил да можеш инженерния си подход към това, освен на липсата на време у хората, кои други проблеми забелязваше тогава? Зависи за кой етап питаш. Ако питаш за етапа след като напуснах и вече се насочих в
това да го развием от хоби към, към бизнес. Един от проблемите беше, разбира се, липсата на време. Тоест как да разположим и да развием времето си в оптимален план, така че да можем да се храним адекватно, да се движим и това да се превърне в устойчив навик. Втория беше как да намерим работещите за нас решения, предвид факта, че има страшно много информация. Има някакво начин, по който да се храниш, има някакво начин, по който да тренираш. Де факто, ако ти нямаш кой знае колко аналитични способности да се наблюдаваш, не всеки е такъв, не всеки има времето и фокуса, какво да правиш? И това беше наистина втория път, по който можеше да персонализираме тази информация, това знание, така че да го превърнем в систематизиран път, който дадения човек да, да премине. Митко, вие няколко пъти смеете курса на развитие с сайта. Вече леко открехна вратата за няколко. Спомняш ли си всеки един по-отделно? В известна степен, да. Тъй като те са били най-стресовите периоди. Тоест период, в който ти знаеш, че трябва да, да направиш нещо, но не си сигурен дали хората ще го разберат. Не си сигурен дали е правилното. Тъй като всеки един такъв момент в историята на BBT назад е бил със все по-малко опит, все по-малко увереност, все повече риск, тъй като и екипът е бил по-млад и посоката не е била толкова ясна. Но някакси се е случило естествено. Естествено, защото е назрявал момент. Като разбиране, като умения, като всичко, което е необходимо, като колективно знание на, на екипа ми и на момента да, да го направим. 2006-та беше, когато ясно разбрахме, че трябва да разграничим темите между фитнес, обикновено трениране, изграждане на хранителни навици и цялата група на силови спортове и на професионален бодибилдинг. След това 2010-та някъде беше 2010-2011-та беше, когато бяхме разбрали абсолютно ясно, че ние не трябва да разчитаме повече на модела на реклама, с който сайт се издържаше до сега, тъй като имаше все по-смущаваща разлика между ценностната система на рекламодателите и на нас самите. Беше ни трудно да рекламираме бисквити с отслабване и разни такива щорти. И тогава дойде големия въпрос. Добре, ще спрем това. Какво ще направим? Какво ще продължим? И ние знаехме голяма степен къде са проблемите, къде са предизвикателствата, които всеки един обикновен човек се, се сблъсква, но не бяхме напълно сигурни какви решения може да предоставим. И пробвахме някакви модели, тествахме в такъв стелт режим, за да изградим наша методология, по която да може реално да предоставим ефективни услуги, които да, както обичаме да казваме, да продават резултати, а да не продават надежди. Да може да идентифицираме кога хората имат пряка готовност нещата да се случат и да направят необходимите стъпки, защото никой друг не може да направи този път. Ние няма как да продадем някой друг, който да извърви стъпките вместо теб. Въпросът е те да са ясни, разбираеми, изпълними и да те отведат там, където тялото ти, духът ти, разбиранията ти за здравето ще бъдат в оптимална хармония. Тъй като е лесно да попаднеш в някаква матрица, че окей, за да си фит трябва да си под определен процент мазнини, за да си силен трябва да имаш определени критерии за измеримост. И това са течения, които малко или много, когато не си запознат със себе си и с това, което работи за теб, лесно залиташ, особено ако имаш приятели, които вече са там. Винаги било така. Аз прочетох, че сте били на сериозен кръстопът в момент с рекламите, но не успявам да разбера, рекламирали ли сте в крайна сметка такива артикули? Не, не. Да. Това беше големия проблем. Ние от 5 кампании, да кажем, отказахме 4. Просто защото не пасвах. И другото, което не ни допадаше чисто
от потребителска гледна точка, е, че тогава вече се наруиха тези банер формати, които като четеш една статия отстрани имаш голям лъскав банер, или преди да я прочетеш се появява друг банер и изкачат от ляво и от дясно, което не е концепцията на самия сайт. И това не само като тема на рекламата, ами като технология на рекламата, страшно ни отблъскваше. И съответно ние имахме много малък диапазон на свобода, в която може да пуснем дадена реклама, и тя беше съответно неефективна, така че той за рекламодателя не беше окей, и за нас. И другото, което е, че дълго време измеримостта за успех на един сайт беше колко посещения ще има, колко страници ще се заредат, подобни метрики, и ние доста дълго време пресмятахме ги, не смятахме, че са ни фикс идея да стигнем до определено число. Доста естествено се случваха нещата, тъй като BBTM сам по себе си никога не е бил рекламиран под никаква форма целенасочено. И от тогава зарязахме подобни метрики и гледахме на практика колко реални хора бихме могли да сме основополагаща или асистираща част на тяхната промяна. А лесно ли си взема такова решение за отказ, тъй като вие сте разчитали основно на това, и аз ви паля за това, тъй като аз също не бих заставал с името си зад нещо, което не подкрепям, нещо, което не е с моите разбирания, но пък от друга страна, ако тогава, нали, сте искали да продължите да се развивате и да използвате този подход, едва ли не са ви необходими тези приходи, става нещата са малко на кантар. Съгласен съм. Беше много, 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 много трудно. То беше съпроводено от редици такива трудни решения и такива сложни етапи. Най-стресиращия етап на взимането на решение от мен лично беше, когато зад гърба си имах екип, който ми вярваше и продължава да ми вярва безрезервно, което може би е най-ценният ми актив, нещо, което съм се умял да сположа да се създаде хората около мен. И те да са готови да те последват независимо къде, защото вярват на решенията ти, докато ти самия не вярваш на решенията, които взимаш. Тоест ти самия не си сигурен, че това са правилните. И бяха такива доста трънливи години, бих казал, тъй като в България навлизаха и доста новости. Кросфит, ако щеш, доста групови занимания, доста повече фирми за добавки. И тук се появи ясната въпросителна в главата ми. Ние трябва ли по какъв начин да следваме трендовете или да останем верни на своите принципи? И това беше голямо предизвикателство, защото да, факт, ако беше продължил пътя ни на развитие с трендовете, вероятно щеше да е по-печелившо, но може би към днешна дата не сме сигурни дали щяхме да сме където сме. Така че да, много трудно се спи, когато трябва да имаш такива решения. Много е сложно, когато особено носиш отговорност, колективна отговорност за екипа, за себе си. И гледаш бинокъла от кораба в посока, в която те са готови и гребат, без да питат какво и как, но ти не си сигурен къде ще отидеш и до къде ще доведе това. Но интуицията ми, вътрешното ми усещане до момента само 1-2 пъти са ме предавали, и то не е фатално, така че продължавам да се да разчита на него. Кои са тези 2 пъти? Оперативни дела са, т.е. не е нещо генерално, което е било сакрална грешка в живота ми, нещо такова. По-скоро проекти, начинания и сътрудничества, които са отнели доста време и усилия, пък не са дали резултати даже никакви, но това е част от играта. Аз искам да те поздравя за подход с рекламите, защото аз си мисля, че в крайна сметка в дългосрочен план това е вярното решение, тъй като така хората ще имат изцяло доверие, важни са действията, и едно е да говорите, че тези неща не вършат работа, и друго е тези хора да виждат реклами на същите продукти на сайта, друго е въобще да не виждат. Има го в известна степен парадокса.
Но знаеш ли, има един такъв... има един... отваряме една скоба съвсем малка. Да кажем, че продукта Хикс няма никакви сведения, че работи. Обаче има хора, които продължават да си го купуват. И да го ползват. Сега това непременно лошо ли или не? И ако сме верни на данните, и ако сме верни на праволинейното разбиране за факти и митологии, не, това не е добре, защото хората си дават парите за глупости. Обаче, всеки има различен стимул да тренира, да се храни. И този стимул може да е много неразбираем от другите, от приятели, близки, дори ние да го гледаме така, както странични наблюдатели. Но да кажем, ако той ползва дадения продукт, и този продукт може да е хранителна добавка, може да е някаква храна, може да е фитнес аксесуар. И ако ползването от глукара той да е по-редовен, аз съм окей. Не е отровно, няма да го убие, не е вредно. Дали е полезно, нямаме представа. Поне нямаме сведения, по които да кажем, че е полезно. Обаче аз съм окей. Нека да го ползвам. Защото това е неговия начин, неговия път, по който той е по-редовен. И с усмивка гледам на разни такива подмятания и обсъждания, че видиш ли в спортните центрове се разхождат хора с слушалки за 700 лева. Окей, няма никакъв проблем в това. Ако тези слушалки го карат да тренира по-здраво, аз съм за. Парите са си негови. Нека да не се бъркаме на хората как да си харчат парите, освен ако не ми питат. Така че отворих тази скоба, тъй като често гледаме, нали, пак маргинализираме. Това е добро, това е лошо. Затова няма никакви данни, няма никакъв смисъл, харчи си парите. Добре, това са моите пари. Моля, не ми се бърки, как ще ги похарча, ако намирам смисъл. Ето, кога ще слоя, не бъде по-добър. Аз, може би, като малък човек на крайностите на перфекционизма, е и пределно ясно, че всеки ден не можеш да правиш крачки в положителна посока. Все някой ден ще има спънка, ще има лош ден. По какъв начин се справяте с тях? Има две сфери на... По-скоро са три сфери. Три сфери на контрол, който ти можеш да упражняваш. Първата сфера е това, което е под твоя пряк контрол. Под твоя пряк контрол е дали ще си сложиш чорапи и ще излезеш от вас с чорапи или без. Втората сфера на контрол е дали вероятно ще можеш тези чорапи да са изпрани, защото може да се е скъсал мъркуш на пераната ти и да не си могъл. Тоест това е горе-долу в твоята сфера на контрол. Трета сфера на контрол е там, където ти нямаш абсолютно никакъв такъв. Излизаш и вали дъжд и ти нямаш чадър. И тук се връщаме вече, кое контролираме и по какъв начин се случва нашия ден. И сега, ако навън вали и ти си забрал чадър, може да обвиняваш времето, или може да се замислиш, добре, аз можеш да проверя дали вали и да си взема чадър. Съответно, концепцията на бъди по-добър е, че ти можеш да се стараеш да подобряваш всичкото това, което правиш, винаги в контекста на заобикалящите те среда и условия. Може да е супер скапан, може нищо да не върви по план, но ако ти въпреки това си съумял да не се тиска сърлинерите и ти да изядеш 6 вафли отгоре и да не ги изядеш, това пак те прави по-добър. Така че е въпросът как ще погледнем над дадената ситуация и как ще се справим по най-добрия начин в контекста на това, което се е случило. И затова искаме да стимулираме хората да мислят за по-добрите решения, без крайности, защото единствената крайност, която човек може да постигне в живота си, е да умре. Просто там няма, поне никой не е казал да се върне. Умираш и толкова. Няма по-добра смърт, най-добра смърт. Ти просто умираш. Но всичко друго, което се случва, може да бъде в по-добър контекст. По по-добър начин. Най-вече върху това, което е под твой контрол. И то неминуемо рефлектира върху това, което е в относително казано твой контрол. И най-вече не мрънкай за всичко друго, което е извън него. Просто няма никаква, нищо няма да се промени от това действие. Митко, наскоро отпразнувахте 20 години от създаването на BB Team. Кои са най-големите уроци, които научи за това време? Най-големите уроци са свързани с хората по всякакъв начин, тъй като
BB Team е идея, която е създадена от и заради хората. BB Team като път, развитие, ценностна система, изграждане на философия и услуги, които предлага, всичко това е свързано около хората, както многоуважаваната от нас аудитория, екипа ми, аз в частност. И нещото, което научихме с доста етапи на най-различни уроци, беше, че е важно да приемаме хората такива каквито са, да не ги съдим и да им помагаме в контекста, в който те се намират. Ако те искат да изглеждат по определен начин и този начин няма да ги убие, но не според нашите разбирания, това продължава да не е грешно. В крайна сметка всеки един от нас има определен път на развитие. Всеки има спадове и възходи, всеки има силни и слаби страни и е важно, ако ние сме истински професионалисти, да стараем да намерим решение за техния wellness фактор, така че те се чувстват, изглеждат и функционират по-добре спрямо техния път, а не спрямо нашия. Тоест, ние може да сме убедени, че определен начин на хранене води до най-големи резултати. Но това е нашата гледна точка. И колкото повече задълбаваме в учене, практика, опит с клиенти и всичко поради си, толкова повече хващаме нюансите, при които различните хора оперират, всичките хора им се случва начина на живот. Особено когато вече не всичко е свързано с тяхната личност, ами с семейство, с някакви други отговорности. Става доста по интересно и съответно комплексно за да се наблюдава и да се съветва. И не е никакво важно, ние харесваме принципа на общуване, когато ако ни попита за съвет, да разберем в какъв контекст иска той съвет, а не да му отговаряме с абсолютни факти, защото вече е много лесно да намериш тези факти, много лесно да ги споделиш, много лесно е да изглеждаш и да звучиш компетентен. Но е много трудно да кажеш това, което на следващата страна наистина ще подейства, за да се размърда и да промени нещо. Не просто да кажа, аха, значи аз съвсем не ставам и тази промяна, която съм си наумил, без значение дали ще я подина на хране, на движение, на някакъв друг вертикал в развиването на тялото, иначе няма да стане. Супер, и как помогнахме на този човек? Никак. Прави ми впечатление, че подхождате строго индивидуално към всеки един проблем и взимате под предвид толкова много фактори. И затова ми стана любопитно. Някъде в едно твое изказване споделяш, че не може да помогнете на всеки. А това става въпрос за хора, които сами не искат да си помогнат или дори за хора, които са не готови на всичко, но имат желание и се обръщат към вас. Суровите факти ни показват, че ние всъщност можем да помогнем на много малко хора. И тези хора обикновено имат три фази на принцип на готовност. Първата е дали искат дадената промяна, дали е важно за тях. Второто е дали имат възможността да организират времето си и ресурсите, с които разполагат в тази посока, така че да постигнат дадената промяна. И третата фаза е свързана с до каква степен средата и времето около тях е под техен контрол или не. Давам един конкретен пример. Ако пред нас има човек с наднормално тегло, сериозно наднормално тегло, т.е. всеки като го види в мола и си мисли, че той трябва да отслабне. И той знае, че да кажем човека на 30 години с наднормално тегло и определен начин на живот, който го е довел до начина, по който изглежда. И тук си задаваме въпроса. Този човек доста години назад, може би едни съзнателни 20 години назад, е правил това, което е правил, за да изглежда по този начин. До каква степен смятаме и до каква е вероятността ние да намерим план за действие, който този човек ще го мине, ще се промени и след, да кажем, една година няма да е на стартова позиция. Тоест промяната ще бъде трайна. Защото
бъдещото поведение е в функция на предишното поведение. И освен ако не се случи някакъв катарзис, трудно може да се направи така, че той започва от понеделник и няма нищо общо с човека преди. Не случайно има доста такива реалитите и в щатите и по света и друго доста програми за резки промени в начина на изглеждане и функциониране на хората, които не дават трайни резултати. А този тежък йо-йо ефект, който има изключително съответно и неприятни последици в физическо и психологично естество, не са нужни никому. Така че ние не гледаме непременно, че този човек трябва да бъде 40 кг по-лек. Да, знаем според учебниците и според всичко по реда си, че това е по-добре. Но той няма начина по който живее, няма средата и условията да задържи тези промени. Така че тук е по-скоро да се мисли как да се промени първо средата и тя да повлече вече визуалната и физическата промяна. Защото тогава ще намерим трайния начин, по който той ще остане в новия си начин, по който изглежда и по който функционира. И за това сме реалисти. Затова сме реалисти и затова всички тези бомбастични твърдения, които ни заливат в нашата мила, любима сфера на фитнес индустрията, до болка знаем защо не работят и не са неефективни. Защото не е лесно, не е бързо, не е просто. Напротив, изключително тежка, трудна и бавна стъпка е вътрешният двигател, който трябва да се запали за един човек да се промени. Особено ако той дълги години е вървял в една посока, която го е довела до състояние, което е крайно наложително да бъде променено. Относно трендовете, ти споделяш, че ние не сме като повечето държави и не залитаме толкова бързо. Ти също твърдиш, че голяма част от тях не лежат на рационална почва, но конкретно в тренировките, да кажем, последните години излизат всякакви типове. И според мен това е положителна черта, тъй като могат да обхванат по-голяма група от хора, а пък от гледна точка на храненето, даден човек може да се поинтересува и може би да разшири малко кръгозора си и да сметне да приложи за себе си това, което най-добре ще резонира с него. Стига да може да се наблюдава и стига да може да прецени адекватно какво работи за него, съм съгласен. Причината да съществуват хора като нас, екипи като моя в случая, е, че имаш два начина, по които се справиш. Единият начин е съботно-неделно да си оправиш колата сам, както разбираш, или да отидеш на майстор. Другият начин е да викнеш бояджия вкъщи да направи стените както трябва и да се опиташ сам да ги бояджиш. Същото нещо и в по линия на промяната на хранителни и надвигателни навици. Ти можеш да работиш с консултант, каквито сме ние, и ние ще спестим в огромна степен пътя, по който ти ще се поналуташ. Ще ти помогнем с хора, които те наблюдават отстрани и гледат данните. Те не могат да усетят твоите емоции, но може да гледат твоето поведение. Тъй като доста често ние даваме плод на емоциите си и смятаме, че това, което правим, е правилно. То дава нашите резултати и се стараем да се придържаме към това поведение, то всъщност да не е особено продуктивно. И все пак има редица аспекти, които човек, който няма нужните познания и ниво на опит, ще му е доста трудно да обхване изцяло, особено ако иска адекватни резултати в някакво обозримо бъдеще. А всъщност това е причината, поради която оставаш. Това е причината, поради която аз останах в залата за тежести. Защото виждах, че нещата се случват. Така че има двата пътя. Смятам, че за по-скоро добро ние сме една идея по-консервативни. Не залитаме на всеки следващ тренд, който се появява. Защото, нека да не се лъжим, голяма част от продукти и услугите, които излизат на пазара, работят на периферно ниво. Малко са тези неща, които променят човек отвътре навън. Тоест, сега ти можеш да си купиш маска за тренировки, с която да симулираш планински, висока надморска височина, обаче това не работи. Това никога не е работило. И няма как да се работи. И сега тук е, нали, момента, който се връщам, скобата, която отворих.
Ако смятат, че тази маска ще направи 10 тренировки отгоре, аз съм за. Аз съм за. Не е нужно да наливаме с фуния къл и да обясняваме сега защо и как. Не е необходимо. Въпросът е да имаме фундамента. Да имаме търпението, защото промената се случва бавно. И да имаме постоянството. Защото когато опитваме да правим нещо ново, вероятността да ни се отдава и да сме супер добри е нула. Ти обикновено не се справиш. Отиваш да... Ето аз, примерно, нямам особени умения по народни танци, бих искал да се науча. И вероятно, ако отида, няма никак добре да се справя. Но вероятно, ако отида след 10 тренировки, ще се справя малко по-добре. И трябва някой да направи тези 10 тренировки, този някой съм аз. И това е всичко, което е необходимо. И тук отваряме на още една скоба. За съжаление, голяма степен ние разглеждаме много различни приложения за фитнес в широкия смисъл. За следение за храненето, следение на тренировки, какво ли още не. Голяма част от тях базират целите на погрешни фактори. И това кара начинът ти на мислене да се ръководи по периферията. Любимия ми пример, отваряш което и да е приложение, най-често там те питат колко си висок, колко тежиш. Окей, колко искаш да тежиш? И до кога искаш да тежиш толкова? И формулите са ясни, всички ги знаем, прави се една крива и ти започваш да натикваш там себе си в едни калории, в едни компоненти. Но ти ако нямаш никаква двигателна култура, и ако нямаш никаква представа от калории, броя на калории и какво ли още не, т.е. ти трябва да изградиш няколко умения наведнъж в срок, който ти си поставил без да разбираш дали е реалистичен. Но то, понеже софтуера работи по такъв начин, и го прави. Може би са над 200 различни приложения, които сме тествали. Това е средно аритметичното нещо, което се случва в началото. И другото, което е лек проблем, е, че разчита на доста устарели формули да те пресметна дали си фит или не си фит, съответно дали трябва да отслабваш. Защото аз съм 1,75, в момента тежа 86 кг, 7, и според последното приложение, което тествах, оптималното тегло спрямо мен и според моя body mass index е 65. Аз 65 съм бил само в 5-ти клас. Тоест, и ако не разбирам, на този прекрасен интерфейс аз просто ще се хлъзна и ще започна да правя нещата. И ще се стара да се набия в матрицата. И сега, нека да не прозвучава, нали, супер комерциално, но никога не е било по-лесно да си спестиш цялото това лутане с снимането на такъв консултант. Спрямо стоеността, спрямо вложените пари за услугата у нас е несравнима. Качеството на услугите, в частност качеството на повечето фитнес услуги, които човек може да получи у нас, е изключително спрямо стоеността, която ще даде. Никъде няма толкова адекватни цени по света спрямо тези, които са у нас. И във връзка с това, къде слушателите могат да намерят теб и BBT? Могат да го намерят на... Пишат в Google BBT, задължително ще излезем ние. Може да ме намерят в... имам няколко профила, може да ги сложим като линкове към епизода, защото да не диктувам сега URL-и в самия епизод. Стараем се и ние политика, ние сме доста прозрачна компания, мисля, че не се нарекох, не ни нарекох до момента и ще постарая да е за първи и последен път. Ние сме екип, ние сме супер близо до хората. Тоест, целият ми екип има лични профили и в социалните мрежи, и координатите ни са на сайта, и сме абсолютно на среща за директна връзка, за въпрос, за диалог, за среща, за каквото и да е. Защото това е причината, поради която BBT им беше създаден, порасна до нивото, на което е директната комуникация с хората. И се стараем и не случайно нещо, което е от и е фундаментална разлика в характера на нашите услуги, е, че ние нямаме лимит на комуникацията, която може да се води с нас. Ние нямаме ограничения в този характер. Защото ние сме твоят личен wellness асистент.
и ние сме там винаги, когато ти имаш нужда от нас. Митко, в какво си се провалил? По-скоро аз се чуя кое е това нещо, в което съм пробвал и не съм се провалил. Това си ми е тръгнал от раз и не е имал такова нещо. В абсолютно всичко. Защото аз явно съм си инженер по натурал и винаги се старая да правя инженерния процес и в едната и в другата посока, и дори съм се провалял в това. Голям фен съм на Лего конструктори и провалял съм се в това да не мога да построя конструктор, който е за 6 годишни и да трябва да го направя третия път. Но не ме преценява това. Далеч съм от перфектния, нито съм най-красивия, нито съм най-умния, нито съм най-можещия. Това съм го разбирал рано-рано и в тренировки, и в училище, и в университета в последствие. Аз не бих казал, че съм с кое да е изключително умение. По-скоро се стара да бъда поливалентния играч в отбора. Тоест да се справя на работно ниво с широка гама от дейности, за да мога да съм добър екипен играч. И предполагам, че уроците, които учиш от провала, са просто да бъдеш по-добър на следващия опит. Неминуемо. И мисля, че визитката ми показва това, че аз не се отказвам. Тоест не е нещо, което ще стане и... Тоест нещо, което съм си думал, че стане и сега, а то не става и го зарязвам. Дори, както казах в началото, връщането ми към музикалните инструменти предстои, може би след няколко години, когато поотрасна децата, но дори от това не съм се отказал, въпреки че беше много тягостен процес. А с какво се гордееш най-много, Митко? Аз много пъти споменах думата хората, но с две неща се гордея изключително много. По-скоро с три неща, да кажа. Първо с моето семейство, тъй като е голямо предизвикателство да изградиш такова и да има смисъл сутрин да си отваряш очите и вечер да има до кого да си лягаш. Второто нещо е с екипа, който се умях да изградя в BBT, защото нито един от този екип не е бил назначаван по обява за работа. Всички те са били част от обществото, всички те са били привлечени от ценностната система на BBT. И ние всички сме приятели, които по същината обстоятелствата работят заедно, което е най-важното. Ние нямаме абсолютно никаква корпоративна структура, затова думата компания, като споменах, се усетих, че не е правилна. Ние сме просто приятели, които работим заедно. И напоследък ми прави впечатление, че все повече хора, които не ме познават толкова добре и хора, които са чували за мен, имат впечатлението, че съм доста сериозен професионалист. И това ме кара в известен степен да се зарадвам. И в известна степен ме кара също така да съм много по-отговорен към всичката дейност, която извършвам и с ролите, които имам в BBT, има и не само. Защото ако това е стандарта за мен, ще се постарая той да не се променя. Митко, благодаря много за днешната компания и съм изключително радостен на съдбата, че ти си бил единствено от твоята компания, която може да програмира и се качи в програмите на всички, когато си бил на 13 години и оттам е започнало всичко. От тогава започна купона, да. Благодаря много и до нови срещи. Благодаря и аз за поканата, до нови срещи и до нови теми, които може да коментираме заедно. Благодаря, че слушахте целият епизод до край. Още веднъж, ако имате интересна история и желаете да я споделите, свържете се с мен и следващият гост на подкаста може да сте вие. За всякакви мнения, критики, препоръки, можете да ми пишете във Facebook страницата на Непримиримите подкаст. Отговарям на всичко и всяко ваше мнение е изключително важно за мен. Лек и разкошен ден!